И това е Хетрис България. Днес ще играем Clash Royale с 3 нови дека. Както виждате, малко съм паднал, даже не малко. Те са експериментални. Първият е този с голема. Вторият е този, всъщност той е на един приятел, на Симов, вие го знаете. И този, аз си го измислих. Така че, нека направо атакуваме. Може малко малко по-бавно да зарежда заради мобизена, но ще пусна Giant. След това Wizard. Тук ми се иска да имам някакъв спел, за да му взема колектора. Сигурно ще играя Lava Hound. Да. Това ми беше второто предположение. Така, удари и кулата. Както виждате, този дек е много мощен и може да го използвате. Също така искам да ви благодаря за 30 абоната. Всъщност днес събрахме доста, мисля, че към 5. Всъщност то не е чак толкова много, но пак е нещо. Ще пусна някакви такива миньони хем да ресайкълна. Окей, има Wizard. Освен... Ето за какво е събирал също. И за трите мускита, но... В този дек въобще не искам да се изправям срещу такъв, но... Ще го бием. Шит. Даже няма да си използвам миньоните. Така. Да, този дек е добър, така че ако искате го копирайте. Ще ви го оставя да го видите след това. За да можете да го копирате. Също така, ако искате план Dark Phoenix или в Хетрис България. Нещо се прицака нета. Да, сега вече ще може да се пуска, след като ме е взел. Не ме. Yes. Ето хора, даже и като ни спря интернета, пак успяхме да го бием. Или поне да задържим. Да, окей, първа победа за епизода. Да видим какъв чест ще ни спадне. Сигурно Силвър. Да. Силвър чест. Аз ще пусна един голден. Така се отваря. Също така играх на този чалендж. Тумстоуна. Обаче не стигнах много. Мисля, че 3 победи, нещо такова, да. Окей, сега нека отивам в ето този дек. Признавам си, за го от Симов тоя, но другите два аз си ги мислих. Видях го, че е доста купист този дек и реших да го пробвам. Предполагаме добър. Ето зависи кой го играе, но... Yes! Не удари тауъра. Не удари тауъра. Yes! Yes. Ето както виждате, и този дек е много як. Ако се чуете кога ще сложа дековете, в края на епизода ще ги сложа за
няколко секунди, ако искате и на пауза да си ги спрете, за да може да ги видите. Ако нали искате нещо, ако ви харесват да ги копирате. Само кажа, че този дек е игран в 11-та арена и това, че го играя с тук, не бива да ви навежда на факта, че е слаб, напротив. Така, окей, това е малко нупско, ама искам да така до лога да реролнам. Окей, 2 пъти хитна Уизарда. Не. Окей, не успя да ми вземе кулата. Това е важно. Много ми лагва. Окей, тук не съм си използвал балона, между другото още. Той още не го е видял. Не. Не, това няма да стане, няма. Не. Yes, ето, успяхме да задържим. Окей, втора победа. Този път няма чест, защото не са ни пълни. Съжалявам, че малко забива, но се опитвам възможно най-висока резолюция да снимам. И ето този дек, за който се колебах. Не знам дали ще се справя с него, но супер, че имаме помпата в начало. Тук или тук, тук. Окей. Спарки. О, да. Сега е тук така, за да отида хем до другия еликсир колектор и да взема малко демидж на Inferno Tower. Този дек в началото трябва да се защитавате, докато съберете еликсир, след това в двойното да го смачкате. Окей, аз още не съм си показал много от картите. Мисля за тоя. Нямаше какво друго да пусна, в смисъл. Бейби Драгона нямаше да го убие. Окей, те ще вземат малко демидж. Но пък нищо. И сега почвам с голема.
в този лок. Малко тъпо го пуснах. О, да, взехме малко демидж. В този Baby Dragon забравих, че е по-бърз. То всъщност всичко в моят дек е по-бързо от голема. Все пак това е heavy дек. В смисъл не е много тежък, но може да се каже. О, това мисля, че е печелившия пуш. Да. Още една трета победа. Супер. Така хем си фарми малко коронки. Качихме от 2777, мисля, че беше до тук 100 коронки гордо. Благодаря за гледането, надявам се, че ви е харесало и сега дековете. Ето го първия. Ей така да можете да си го видите. Ето го втория. И ето го третия. Ако искате, спрете на пауза, за да го видите. Наистина това беше за този епизод. Благодаря за гледането. Надявам се ви е харесало. Лайкайте, ако ви е харесало. Коментирайте какво искате ние да играем. И сабскрайбвайте, ако ви харесва това, което ние правим. Благодаря за гледането пак и до следващия клип.